Няма ли да е чудесно вместо 5 дни да работим само 4? Има обаче и уловка. В периода от юни до декември 2022 на служителите в 61 организации и компании в Великобритания е било разрешено да изработят 100% от трудовите си задължения за 80% от времето си. Близо година и половина след края на този експеримент, 89% от компаниите, участвали в него, все още позволяват на служителите си да работят по този начин. А над половината напълно са официализирали този работен модел. Как една международна компания е решила така нареченото прегряване? Вижте в следващото видео. We went from desktops. Преминахме от настолни компютри към лаптопи и мобилни телефони. Не спирахме да работим и никой не казваше, че това излиза извън контрол. Предотвратяването на така наречения бърнаут сред служителите се превърна в толкова важен приоритет, че почти една трета от големите американски компании проучват възможността за по-кратка работна седмица. Една от тях се занимава с уелнес на работното място. Главният изпълнителен директор обръща внимание на проблема с прегряването сред служителите. Това беше огромен проблем, който засягаше всички наши клиенти. Затова си казахме, че бихме могли да бъдем компания, която да помогне да го реши. Нейното решение тя нарича «Твоят петък». И така, разкажете ни за «Твоя петък». Какво означава това? Това означава, че вие правите това, което искате да правите. Този петък можете да решите да кажете, че сте изтощени, че трябва да прекарате време сред природата. Други хора могат да кажат, че петък е техния ден, в който просто си вършат спокойно работата, без да са обезпокоявани. Това, което въведохме обаче, е, че не можете да изпращате имейли или текстови съобщения на колегите си. Не можете да си определяте работни срещи. Това представлява твоя петък и това, което върви ръка за ръка с него, е начинът, по който изграждаме другите дни от седмицата. Структурирахме това, защото знаем от тренировките на професионалните спортисти, че те се подлагат на голямо натоварване и след това имат целенасочено възстановяване, за да може по този начин да имат по-добро представяне в последствие. Замислете се за нас на работното място. Например, ако работим 80 или 70 часа на седмица, което някои хора правят, как тялото ви изобщо се възстановява? Разбира се, че ще прегрееш. Така че, колкото повече можем да помогнем за въвеждането на концепцията, че възстановяването не е слабост, а всъщност е част от подготовката за по-добро представяне, мисля, че ще е толкова по-добре за всички нас. Сара си партнира с училището Уортън към Университета на Пенсилвания, за да проучи как 4-дневната работна седмица се отразява на представяне на служителите. Опитвахме се да разберем, можем ли да докажем, че при 4-дневна работна седмица служителите ще работят на същото или по-добро ниво и ще се чувстват по-добре. И отговорът беше да. По време на 6-те месеца на проучването компанията съобщава, че случаите на бърнаут сред служителите са намалели от 70% на 30%. Изглежда, че това отчасти работи, защото вашата компания вече е структурирана по този начин, където има служители, които вероятно вече имат голяма свобода по отношение на работното си време. Смятате ли, че това е нещо, което може да работи навсякъде? Да, забавно е, че много пъти ни задават този въпрос и всъщност мисля, че това изисква лидерство, новаторство и промяна в начина, по който се възприема какво наистина е работата. Знаете ли, това е един забавен пример. Погледнете бизнеса, в който работите. Тук идва въпроса. Имаме ли нужда от едни и същи водещи всеки ден от седмицата? Всяка индустрия може наистина да се замисли над следното. Има ли начин да се разпределят смените? Има ли начини дори да не може да се въведе 4-дневната работна седмица? Важно е наистина да помислите за това, което наричаме култура с приоритет на възстановяване. Има ли компании в България, които прилагат същия модел? Сега очаквам да науча от Валентин Кръстев, управител на фирма за човешки ресурси и член на Българската конфедерация по заетостта. Здравейте! Здравейте! Добро. Сега, аз хубаво казах, че това е експеримент, в който обаче работодателите изискват от служителите си да свършат 100% от работата, която трябва да свършат за 5 дни, само че за 4 дни. Е, ако вършиш всичко за 4 дни, тогава струва ли си и къде отива наистина борбата с бърнаута? Защото ако за 4 дни свършиш нещо, което по принцип можеш да свършиш за 5? Съгласен съм. Ако мога и аз да обобщя, ако се успеем така да се преквалифицираме, развием или нагодим по технологиите, изкуствения интелект и го използваме за увеличим производителността, а не да ни измести, спокойно може да се мине към 4-дневна седмица за тези професии. Защото много от хората... За кои професии, да, всъщност? Хора, които могат успешно да използват технологиите. Маркетинг, продажби. Ако работите
особено, най-общо казвам, да общим на компютър и с помощта на новите технологии може да сте два пъти по-бърз. Това е напълно възможно. В момента толкова бързо може да създадете нов продукт, нова рекламна кампания, нова презентация с помощта на изкуствения интелект, че вие наистина може да увеличите производителността си толкова много, сравнен с преди 4-5 години, 5 дневните работна седмица, за 3 дена направите същото, колкото за 5 преди. И сега да си представим в ролята на човек, който дава работа, ако може да използва изкуствения интелект за това, което служителите му вършат, за това само трима, а не двама, примерно. И да направи двудневна работна седмица и всичко и да минат по малко по-различен трудов режим. Много подвеждащо, използвате, че още съм сънен сутрин рано, да отидем в някаква посока. Значи, в мое присъствие за сънен рано просто е и на мен ми е толкова неестествено, но какво да се прави? Ето това е работна седмица, както се чувствахме. Не, при мен е както и да е. Добре, идеята е наистина такава. Ако вие станете по-ценен на вашия работодател, защото използвайки новите технологии сте много по-продуктивен, те няма как да работят сами, поне все още, слава Богу. На повечето места изкуственият интелект не може да се справи сам. И ако вие успеете така да се нагодите по новите технологии и увеличите производителността си, вие ще сте му ценен служител. Да, може това да означава, че след време това може да означава една идея по-малко работни места, но ние и без това в момента европейската икономика се задъхва, тя има недостиг на кадри, така че да кажем, че може да си дойдат нещата на едно нормално ниво. Сега в това проучване е записано, че служителите са се чувствали вече по-удовлетворени и текучеството е намаляло. А това обаче е за Великобритания, където предполагам, че има малко по-сериозни стриктни правила за работа. В България е малко по-свободно. Примерно достъпът до социални мрежи, мисля, че се броят на пръсти компаниите, които са ограничили достъпа на служителите си до социалните мрежи. Да не говорим за популярната в България пуш-пауза, която обикновено отнема между 5 и 10 минути, като го направиш така по десетина пъти в работен режим, какво се случва? Има го това. Как се справяте, между другото, в такива случаи? Имаме много пуш-паузи в нашата компания. Няма да се срещу това нищо какво се направи, но когато има човек... Ето, пак ще обобщя, защото наистина е важно, пък и разполагаме с по-ограничено време. Ако човек от неделя сутрин не почне да се тюхка как идва понеделник и да си мрази работа, тогава няма значение 3 дена ли са, 4 дена ли са, 5 дена ли са. Няма да му оправи мотивацията и производителността. Ако отива мотивиран на работа и пуш-паузите не са проблем, ако средата, която се осигурява от управителя, от фирмата е добра, по време на тия пуш-паузи много често се говори за работа. А през другото време човек наистина разтоварва... Не. Значи не сте присъствали на пуш-паузи. Но пия кафе, за да мога да присъствам да на пуш-паузи. Да ви кажа, хич не се говори за работа по време на пуш-паузи. Може при обаче, вас. Не пушачите, защото и аз съм не пушач, не смятате ли, че са пренебрегнати, имайки предвид, че те не излизат да пушат, обаче това време, което пушачите използват за пушене, те са на компютъра или там на работното си място и работят. Това не прави ли дисбаланса в заплащането на пушачи и не пушачи? Защото си спомням, че в западни компании това е от значение. Моето лично мнение е една от основни точки в обучение, което компанията ни има, е, че аз наистина много, много силно вярвам в кратките паузи против като лечение против бърнаута. Така че кратки паузи трябва да има. Не съм против кратките паузи за пушачите. Тези, които не пушат, винаги те не са изгонени, могат, както аз съм го правил често, аз наистина, това е истината, пропих кафе, когато станах някакво малко ниво менеджер, за да мога да участвам в тези оперативки на терасите. Това е истината. Така че никой не ме е гонил. Всеки не пушач също може да отиде на тези паузи или пък да вземе неговата си почивка, каквато прецени, но наистина кратките паузи, както и 4 дната седмица, те са в една и съща посока, са лекарство против бърнаут за мен много сериозно. Да. Аз понякога съм забелязал, че присъствието на шеф на подобна сбирка на тераса довежда до казармената... Тогава може би за това си чул, да си говоря за работа. Аз това съм чул, че си говоря за работа, да. Да, нали? Много бързо. Има ли в България компании, които са използвали този вариант за 4-дневна работна седмица? Сега изобщо това по-гъвкаво работно време стана много популярно, когато COVID-пандемията настъпи, имаше ограничения в предвижданията. Но сега, след като вече няма никакви ограничения, в България има ли подобни компании, които не се притесняват от това да предложат на работниците си 4-дневна работна седмица?
има, но всички случаи, които съм чул до сега, са свързани или с 40 часа, но изместени в 4-те дена, или наистина компаниите държат абсолютно същата производителност да има човека. Нормално е, при условие, че България е на едно от последните места по производителност в Европейския съюз. Ние все още не можем да го позволим. Ако успеем да вдигнем производителността, както ридаем пример Ирландия, там също е доста успешно въвеждано на 4-дневна работна седмица или намалени часове. Те са с една от най-високите производителности в Европа. Ако успеем да чрез технологиите да увеличим нашото КПД, няма да има никакъв проблем. То Ирландия е уникален случай, защото те и брутния им вътрешен продукт растеше в един момент с уникални темпове. Но обсъдихме преди малко пуш-паузите. А нека обсъдим сега и вашия опит в социалните мрежи. Разбира се, не говорим за маркетинг, хора, които се занимават това име в характеристиката. Говорим за длъжности, за които не се изисква достъп до социални мрежи. Ще препоръчате ли на работодателите да въведат такива режими за ограничаване на достъп до социални мрежи или напротив, това стимулира комуникацията и замества тази пауза, която да те спаси от бърнаут? Всичко е строго индивидуално. Ако това се прави в паузите, точно против бърнаут, нямам нищо против. Пак казах, човек сам избира как да направи тази пауза, която за мен е задължителна. Дали ще е разговор с колега до кафемашината? Тя някой път и те продължава половин час, ако мисля, че пуш-пауза само може да е дълга. Дали ще е на терасата за пуш-пауза? Дали ще си седне да си прегледа социалните мрежи, ще говори с роднина? Нямам против. Въпросът е да в тези паузи. Защото ако човек сам успява да отдели личното от професионалното, няма никакъв проблем. Тези паузи му се полагат на всеки човек, нищо, че са на работното място. Това си е лично негово време. Ако успее да съчетава правилно. Въпреки че разговорите от половин час до кафемашината, според мен, могат да бъдат придружени с покана за вечеря, но това са фрапиращи шеговито, да кажа. Да. Добре, а на колко време препоръчвате подобни почивки? Защото за работа с компютър в Кодекса на труда е упоменато, че на всеки 45 минути човека, който работи на компютър, трябва да почива, мисля, че беше 10 минути, за да му починат очите, но за останалите. За тези паузи. В интерес на истината не съм забелязал толкова често дори самите работници да имат нужда, когато харесат работата си, естествено. И смеят вече, че по-рядко почиват не на 45 минути. Може би час и половина, два. Как бързо минава времето, казаха ми, че сме на финал, обаче пък на мен ми е много интересно, защото попаднах на една класация за различните поведенчески модели на служители, които са от различни поколения. Поколението Хикс, към което принадлежа аз, поколението Z, родени между 96-та и 2009-та, и поколението Y, 80-та-95-та. При подбора на клиентите, важно ли е за вас и какви характеристики имат отделните служители, родени в този диапазон? Значи, видях, че в характерно за поколението Хикс е, че те се чувстват по-млади от биологичната им възраст. За Z, че са на принципа бъди промяната, а Y на принципа аз заслужавам. На Хикси се налага да се чувства по-млади. Да. И аз съм от това поколение, нямам избор. Трябва да. Хикса е до 79-ти набор, само да кажа. Хващам го леко. Разбира се, особено като представител на компания за подбор, на нас ни се налага да работим с всякакви хора и за клиентите си, не само за нашата компания. Просто както и те трябва да се нагодят по профила на позицията, така и ние се нагаждаме по тях. Различни са профилите. Ние също трябва да се нагодим, включително поколението Хикс, ако искаме да сме на тези технологии, да продължим да увеличаваме ефективността си и да сме полезни на работодателя. Добре, благодаря. Това беше Валентин Кръстев, управител на фирма за човешки ресурси. А сега пък за мен е време за малка пауза с кафе, за да се спасим от бърнаута до края на предаването. А вие не гасете телевизора, не превключвайте каналите, останете с твоя ден.